Здравейте, приятели! Добре дошли в новият дългоочакван влог от вас. Знам колко време го чакахте. Направихме повече от месец пауза. По-точно аз направих паузата и реших да стартираме с това да ви разкажа защо се случи тази пауза. И нека да започваме. Аз съм си направила едно кафе. Надявам се да не ми отнеме много време да ви обяснявам. Но най-кратко казано, имах нужда от почивка. Истинска почивка. Исках да помисля малко върху себе си, исках да имам повече свободно време. Не казвам в никакъв случай, че това с влоговете ме напряга. Напротив, аз го правя с удоволствие. Няма нещо, което да не правя с удоволствие. Просто изведнъж се струпаха адски много неща на куп. И покрай къщата, и покрай работата. Знаете, че ние сме счетоводители и тези срокове, годишно приключване, ДДС-та. Ние сме от срок в срок. Изключително натоварено. Беше през цялото време. И аз трябваше в един даден момент просто да бия спирачките и малко да се успокоя, защото наистина доста дойде напрежението. И честно да ви кажа, наистина имах нуждата от тази почивка, за да прочета книга. Да, прочетох цяла книга за този период. Започнах втора, аз ви ги споделям в Инстаграм. Имах нужда да отделя повече време на Еми, да си говорим. Наистина по едно време имах чувство, че просто не ми стигаше време така да седна да си поговоря с него. Освен за ежедневните рутини, да се нахраним, да се приспим, да си поиграем малко, но исках просто да седнем да си говорим, защото в последно време става супер интересен за разговори, да чуеш мислите му, вижданията му за света и адски интересно. Отделно, знаете, събота и неделя ходиме на вилата. Просто не ни седи в София. И там, аз винаги съм казала, е моето happy place. Забождам глава в градината, да подредим, ремонти отделно, които предстоят, т.е. вие ще видите по-натам. Ремонтираме мазето, ремонтираме двора, показвах ви разни неща всъщност за двора на вилата. И много неща. Пък покрай къщата колко неща се случват и случиха. Ще ви го споделим това обаче в отделно видео, защото си е доста дълго. Подготвила съм малко материално, ще може би след месец, защото има други неща да се случат преди това. Както виждате, съм се постригала доста. Доста ме постригаха, махнах изцяло русото. Сега остана косата ми да започне да расте. Аз се грижа, подхранвам. Благодаря ви много, между другото, за съветите, които ми дадохте след видеото за косопада. Имаше доста от тях, които ми бяха изключително полезни, като този да сложа розмарин в шампуана си. Чудесна идея. Наистина много ви благодаря. Отделно бяхме в болница. Аз, майка ми и Тони. Добре сме, нищо ни няма. Бяхме на рутинни изследвания. Трябваше да си видим счетовидните жлези и третимахме нужда. И това, което се случи там, беше, че аз съм с Хашимото, но аз това го знам всъщност. Преди години ми откриха, че съм нещо като пред Хашимото. Не съм точно в фазата с хапчета и активна фаза или как се води. Просто самата ми щитовидна жлеза е с такава структура, петниста, не знам си там още какво. И всъщност продължавам с режима на хранене, който до момента съм си изградила с калорийния дефицит. И за това ще си поговорим, между другото, ако искате такова видео за режима на хранене, да си поговорим малко повече за самото Хашимото, за самите ми
такива усещания, пишете по-долу в коментарите, ще направя такова видео, ако има достатъчно интерес. И така, общо взето, това се случва около нас, затова ни нямаше толкова време. За жалост, спрях и да рисувам. Не съм публикувала рисуване скоро. Надявам се и тази муза да ми се върне. Но пък нещата наистина се оправят и тръгнаха към доста добро. Сега предстои едно пътуване, за което също ще има влог. После ще има още едно пътуване, след това ще има още едно пътуване. Така че пътуванията започват те първа. И така, това е. Затова ни нямаше. Причината бях аз, както ви казах в началото. Исках да изчиста съзнанието си и да попрочета разни неща, не знам как да ви го обясня. Просто да се пусна по течението. Но, връщам се, по-мотивирана от всякога, по-вдъхновена. Аз не съм спирала, между другото, да снимам през това време. Просто не съм обработвала, не съм качвала, не съм бързала. Но се връщам мотивирана и вдъхновена, така че очаквайте много нови неща от нас. Най-вероятно сте видяли, че имаме малко по-различен график за качването на видеята. Летен график, защото лятото всички сме на някъде и реших, че трябваше да променя нещо. Зимата ще се върнем към стария график, но за сега ще спазваме този. Надявам се да ви харесва, за да може да си пиеме кафето заедно, за да може да си пиеме виното заедно, зависи кой на какво е вечерно време, но така ще се случват нещата. Сега ви оставям с новото видео и ще се върнем, може би, месец-два назад. Така че приятно гледане. Здравейте, приятели! Добре дошли в новият влог. Няма да ви очудим, като ви кажем, че сме на вилата, но дойде време да съдиме доматите. Така че, Елена, видяхте как се беше обърнала. Така, разкопахме. Ето го разсада. Какъв беше? Биволско сърце. Така. Взехме и там. Има още един, който беше розова наслада. И се захващаме. Отделно правят се сладка от ягоди, компоти от ягоди и тече нистов труд. Както тата каза, и пържолите са подготвени. Но после трябва това тук да се оплеви. Тук съм започнала да разрохвам. Ще ви показвам, но сега ме чакат да почваме да пикираме доматите, така че ще се включим. Директно да ги съда. Да, да ги съда. Да, младши аграр Георгиева на вашите екрани. През пикиране на домати, които сега ще ги изхвърлиме. До година вече ще ги насъдиме. Опитахме се да направим разсад, показах ви в миналия влог. Не стана за тази година, ама за до година ще се постараем повече. Продължаваме. Най-големия работник. Леко доматките, мамо. Браво! Ай, копър е тръгнал. Горе пекава и да. А там горе има някакъв копър, да е тръгнал между копъра. Не знам това за... Не е нещо... Седи, изчакай. Дай. Браво, бе, мамо, бе. Аз знам, да мъдица. Какъв си? Мускули! Айде, лекенко. Айде, къде си мускулите? Хай! Давай! Давай там!
Е, тук. Ох, тия са му малки. Ела. Знам аз, че трябваше да вземем по-големи. Е, тук. Да. Между доматите, бе. Дай напред, бе! Да. Стой се. Ай, натискай. Натискай. Айде, де. Давай силно! Готов. Давай, мамо! Айде, да. Давай. Готово. Браво, бе, мамо! Герой! Дай този кола на дедо! Дай тук. Е, той. Имаме още един да забивам. Мале, мамо, личи, че си ял ягоди. Цялата ти муца е. Леко. Ела, де. Ама кой ще му помогне да го забие? Малко помощ. Хваща. Готов. Давай. Готов. Давай. Силно! Готов. И така, приятели, доматите са насадени. Тук насадихме краставички, тук, там и там. Също така има едно гнездо там горе. Какво правиш? Диш тук. Айде, играй си. Чао. Чао! Бай. Тук насадихме едната тиквичка. 2 тиквички сме взели. Другата къде? Така, сега разрохках тук малко чесъна и лука. Ето там има още краставици. Вижте, репичките, морковите. Тук е тръгнал и това е магданос. Краставичка, репичка. Тиквичка е това и искам нещо много специално да ви покажа. Така, знаете ли какво е това? Това са картофите, които насадиха децата в едно от предишните видеа и те са тръгнали. Направо не мога да повярвам. Ето и другото, но тук още нищо няма. Може нищо да ни излезе от това, обаче не знам. Много ми е интересно дали ще стане нещо. А това е айсберг. И става все по-силен. Дано да се получат нещата. Ама като гледам, върви всичко добре. Къде? Чай, още чадъра не виждам. След обяда ще поливаме всичко, защото има нужда. И това е. Приключихме с градината за днес, насадихме всичко, което сме купили и съм супер доволна. Приятели, освен работата по градината, която вече приключи, днес правиме и зимнина. То си е зимнина. Ще ме коригираш ли? Да. То си е за зимата. Правиме ягодов сироп. Съжалявам за почението, но татък коси тревата. Правим ягодов сироп и сладко от ягоди. Защото си му е сега момента. Сега има, това е сезонен плод, така че... Да, мамо! Да, сега ще ти помогна. Тук измихме бурканите. Еми е ял ягоди, дали си личи? Я си покажи му цунката. След малко ще наливаме сиропа. Мисля, че ще станат около 60 бурканчета, но това пиеме не само зимата, и лятото го пием с газирана вода, с нормална вода, с много лед. Става уникално. И така, по-късно, когато тата окоси тревата, ще ви покажа какво и докъде са стигнали майсторите с ремонта тук на двора. Защото освен това, което съм ви показала горе, като бараката, те оправят и пътеките, които са около къщата и тази, която е през средата. Не, тук е вряла водата. Та ще ви ги покажа малко по-късно, а сега набързо само да ви покажа. Естествено не са готови. Просто извадих да видя дали става нещо. Имаме т.е. ще станат репички. Тази просто тестово я извадих, за да видим. И така, сега почваме да наливаме сиропа. Ето го, Савата го носи. Ето тук.
Ето го. Така, ето го сиропа. Готов. Това е една кофа. Сега ще го налееме в бурканите. О, хора, мирише брутално. Да, мирише уникално на ягоди. Така, сега това правим и после ще се включим отново, за да ви покажа двора, който леко се загатва зад мен. Какво да ми пречи? Не бе, да не го държа. Аз не това с черпака, защото Не, още малко. от ръката ти не вижда. Абе, бе, иди Добре, добре. Добре ли си? Направо се оставих. Къде има вода? В това си го напълня с леките с вода. Така, дойде време да ви покажа какво се случва ето тук. Пътеките, които не съм ви показвала как са станали, защото честно казвам сега и аз ги виждам на живо. Горе, стълбите вече са направени. Вие видяхте от рождения ден, направихме му едно откриване. Тук така много ми хареса така стълбите вътре в това. И сега ще ви покажа как се вижда, като застанете ето тук. Да, разбира се, тази пътека още не е довършена, нали, не е свършила работата. Но, да. И се открива гледка към Балкана от тук. А тате сега ще реже туята. И това. Тук трябва да се доразчисти, да се доизкопае, за да се продължи. Там отстрани, сега ще ида да ви покажа. Така, ето тук отстрани на къщата, никога не съм ви показвала, но тук по принцип е простора. Сега е леко изкопано. Това тук ще се изрине цялото и тук ще се бетонира. Няма да са такива пътеки, а ще се бетонира. Защото тук по принцип нито съдиме нещо, нито се използва. Тук е простора, минава краш и не е използвано нещо за кой знае какви работи, така че няма да ни трябва. Любовче, ти какво правиш? Дървен материал. Да. За покрива за бараката горе. И за вкъщи. И за вкъщи трябва малко, да. Берем си дърва. берем си тухли. Сиропа ни е почти готов. Втората доза. Така, втората доза след малко ще я наливаме и нея в буркани. Аз им нужда малко да седна, защото нямам кръст. Така че отивам малко да седна. Мамо, обърни си го застрели! Еми, обърни си го застрели! Хайде бързо, бе! Майя в устата ли му пръсна? Я да видя къде те намокри. В лицето ли, мамо? Да. О, баща ти. Мази баките. Мазике. Искаш крем? Да. Ето сега. Еми, нападай, мамо! Леле, какво точно това? Приятели, аз отново съм в кухнята, няма да ви очуда. Ще готвя, т.е. аз вече съм го приготвила. Сега ще ви обърна камерата да ви покажа какво приготвям за вечеря.
Това е сирене. Ето тук отдолу се загатва сиренето с чери домати, маслини, червен лук и такава гръцка подправка, която има босиле, кариган и е според мен супер подходяща за това ястие. Сега ще го запека и после мисля да направя чипс от тортиля, с който така да си гребваш и мисля, че ще стане много хубаво. Сложила съм зехтин. Ето то може да се види. И ще ви го покажа опечено. Също така, най-вероятно ще си правиме яйца на очи и ще опека пресни картофи. Друго какво? Май ще сгуба и един таратор. Нещо по-лежерно, по-свежо, но в същото време и да не е толкова калорично. Знаете, храниме се балансирано, така че стараеме се. Къде се получава, къде не е толкова. Аз отново съм в 21-дневното предизвикателство и отново съм в месечния период, в който нито мога да тренирам, защото цикълът ми е доста болезнен и тежък след раждането. И в същото време умирам за сладко. И по-конкретно за шоколад. Но се старая с ето този десерт, който ще ви сложа тук, да убивам глада за сладко. Това е кисело мляко с чия, лелено семе, добавям ягоди, боровинки, орехи и мед. Убива желанието за сладко, поне помага и е здравословно. Има много фибри. Така че препоръчвам горещо. Сега пускам го това да се пече и ще ви го покажа после, когато е готово. И така, готови са. Ето го запеканката, може би, така да я наречем, печена. Вижте колко е голяма. Това е ръката ми. Просто така за мезе. Картофите са готови печени. Сега Савата прави чипс от тортиля. Може би май ще дойде в повече, като се замисля. За кой? Да, който така си го представям, нали, с това. Тортилята е позволена в балансираното хранене. Разбира се, нали, да не прекаляваме с количеството, но... 45 пакетчета за мен специално. Говоря за себе си. Таратора също е готов с домашен, пресен, чесън от моята градина. Така че, да. След това забъркваме по едно яйце и сядаме да вечеряме. Най-вероятно с вас ще се видиме утре. Да, примерно, ако има нещо да ви снимам, ако има нещо интересно, разбира се, утре ще ви покажа. Или други ден, или не знам. Продължайте да гледате. Преди малко се прибрах от работа и в момента е истински релакс с Еми. Може да покажеш, мамо, какво правиме? И това ще ви покажа. Отцветяваме ето такива фигурки. Гипсови, не знам точно какви са. Да. Лъвчето е много шарено. Той ги кара по конвейер тук. Разпраси, айде. Чакай, аз искам да рисувам още. Може ли? Да. Добре, ма не ги затваряй. Я да покажем лъва. Леле. Ма не си му бъди се краката, бе, мамо. Не така бе. Тук бесам. Тук няма бесам. Няма да пишеш, няма да му нарисуваш краката. Да. Еми, добре. Какво да ти дам, друго ли? Да. Айде, кое? Това. Това? Това. Това? Да. Тия после ще ги лепим отзад. Мазепа. Ето ти още една крава. Мазепа. Ето. Трябва да го залепиш отзад на фигурката. И така, това правим. Аз пия кафе.
Днеска ни е нещо трудно. Еми сутринта се събуди с болки в корема и му се повръщаше и повърна сутринта. Само секунда. Еми, това мамо се лепи. И не знам, сега се чувства добре. Мама? Да. Трябва да отлепиш, мамо, лепенката. Да. Съжалявам, че се разсейва, мама. Обясняваме тук как се случват нещата. Сутринта, след като повърна, поиска баща му да си остане вкъщи. Аз отидох на работа. Нямаше как, трябваше един от двамата да остане и другия да иде да работи. И всъщност, малко след като аз съм излязла, той е повърнал. Аз така не, че после се върнах към вкъщи, трябваше да донеса едни неща. И сутринта, всъщност, като стана, беше много отпуснат. Един такъв унил, че го боли. И такова. И аз като се върнах вече, нали, след като повърна, след като е повърнал. Всъщност изглеждаше много по-добре. Много по-жизнен, много по-енергичен. И си играеше, и скачаше, и въобще нямаше нищо общо с това, което беше преди да тръгна. Да чукам на дърво сега е добре и това, което, нали, констатирахме с нашия педиатър и с хора, които говорих, нали, близки приятели и познати, е, че най-вероятно е от ягоди. Т.е. вчера вечерта му дадохме ягоди да хапне. Аз разбирам, че това, което се продава на пазара, въобще не е чисто и някои от ягодите или зеленчуци и плодове, няма значение, не са хубави. Ние затова се стараем всъщност и да имаме собствена градина, да отглеждаме някакви неща. Смееха ми се защо съдя толкова много ягоди. Ами защото ние наистина ядеме много ягоди. В нас постоянно има ягоди. Радвам се, аз по-рано в клипа ви показах, че всъщност ягодите са ни цъфнали. Това значи, че ще имаме продукция тази година и ще имаме хубави ягоди, домашни, които няма да имат пестициди в тях и какви ли не неща. Но, нали, освен това с какво ги пръскат и семенцата, и самите ягоди, знаете, имат едни такива като кукички, които също може да дразнат коремчето. И май прекалихме с количеството, което му дадохме и оттам дойдоха нещата. Естествено, следиме го, проследяваме. Той си каза сутринта какво го боли, кое го боли. Така че разчитам на това, че той вече може да си каже какво го боли, какво не го боли. Няма да му даваме някакви тежки храни. Аз съм взела солети сега. Ява сухари и така. Пък ще видим. Мисля, че не е нищо, е просто ягодите. Няма други симптоми. Оставям ви, защото нашата творческа дейност продължава. Driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night. Добро утро, приятели от градината. Няма как, често ще ме виждате тук, обаче тези, които са градинари, знаят, че една градина, след като насадиш всичко, все пак трябва да се полагат и грижи. Вчера оплевих магданоза и част от чесън е тук зад мен, но днес трябва да начупя доматите и да ги превържа, защото почват да растат. Така че това ще ми е сутрешната физарядка. Иначе всичко върви по план. Сега ще ви покажа картофите ни. Може да ги видите в момента на снимка. Аз не мога да повярвам, че това ще стане нещо. Стискайте палци всъщност, защото не знаем какво е отдолу.
Имам леки съмнения за айсберга, който виждате в момента на вашите екрани, че това са марули. Не съм сигурна как расте айсберга, но си мислих, че трябва да се завива по средата, за да прави, нали, самата зелка. Как се казва? Глава. Ама не знам. Ще видим. Ще го изчакам още малко. Ще звънна на Тони да я питам все пак има ли съмнение, че може това да са марули. И да са марули, ще се изедат. Така, захващаме се сега с това отзад. Може би малко по-късно във влога ще ви покажа, но не сме купили все още разсада. Трябва да съдиме чушки, защото си е време. Те по принцип се съдат малко по-късно, защото не издържат много на студ, особено ако има слани, както и доматите, нали? Но като съдихме доматите, проверихме дали евентуално няма да има слани. И за момента нямаме фира от доматите, така че сега отивам да ги чупа. Ще ви покажа даже как са нацъфтяли. Но доколкото разбрах от баща ми, трябва да махнем цветовете, първите цветове, за да не взимат от силата на растението. Също така има едни специфични израстъци, които също се чупат. Когато ги съдихме, тези, които бяха израснали, ги начупихме, но не мисля, че в момента има какво да се чупи. Сега ще ви покажа и хайде да се захващаме, че няма време. Така, ето тук на този домат ще ви покажа. Виждате ли къде върви основното листо? Ето това, този израстък тук, трябва да се отчупи. Ето така. Защото взима от силата на растението. За момента няма да чупа тези цветове, защото мен лично ме е страх, ще изчакам баща ми. И нещо друго, което трябва също да се отчупи, са ето тези листа, виждате ли, които се забиват в земята, за да не почне да гние самото растение. И ето така, почистено, тук мисля, че не виждам такива израстъци, но така почистени, трябва да ги превържем после. Ето тук виждате ли има едно. Ето това. Малко, но ще го махна. Ето така. И сега ще ги превържеме за коловете. Ето така. Прави да върват нагоре, все пак да не се криват. А и също време, ако има някакви бури, да не ги забиват в земята. Надявам се тази информация да ви е била полезна. Сега се захващаме за работа. Виждате ли там отекато как седи и ме наблюдава? Ето там. Там. Седи и зорко ме наблюдава как връзвам доматите. Дали правилно ги чупа и само като вържа домати вика: браво, така. Или: чали, сто го махни оттам. Малко по-хлабаво. Не ми е лесно. Но пък се справям. Ето ги. Страхотно упражнение за бедра и дупе. Приятели, отново сме на вилата, няма да ви очудиме. Обаче продължаваме с проекта, който е тук горе. Ето тук. Нещата вече са доста по-различни. Ето така. Може да видите, съвсем не сме готови, разбира се. Тук това трябва да се затреви. Тук това трябва да се оправи. Там също ще сложиме трева. Тук ще е басейна, нали, както обичайно. Това ще се махне. За тук имаме шатра. Ето я там, която трябва да сглобим. Сега се чисти. Това тук си остава, нали, бараката, за да прибираме разни нещица вътре. Така. И тук в момента тате и Савата чистат. Тук ще седи телевизора, тук долу ще има мивка. Това ще го видите в последствие. Може да видите пътеките, как са направени.
Между другото имаме подписи. Това е от Рая. Пусти ток. Това е салата. Тук имаме подписи от Краш. Но сега идеята е да ги бъдишме в бяло и да си останат така, като следи. Ето надолу, пътеките вече са готови. Сега ще ви покажа отстрани. Ето там как е направено. Много са... Ето тук и при простора вече е готово. Нищо общо с това, което беше преди това. Бетонирано е, защото тук по принцип не го използваме. Го използваме за... По принцип складирахме, видяхте, бокуци и да простираме. Обаче сега ще го ползваме основно за простор и най-вероятно ще направим на децата нещо тук. Тук все още има разни неща, които трябва да се изхвърлят, материали, които са останали. Ето тук идваме на входната врата. Това днеска са го наляли. Ето там. Но иначе тук също се бетонира и част отпред. Не знам дали ще успея да ви покажа тук. Чакайте, сега ще видя. Ето отпред. Май вече имаме някакъв отпечатък кучешки там също. Да, това е. Там сега ще се опитаме... Краш! Краш, махни се оттам! Сега ще се опитаме да ви покажа и там. Тук, между другото, на затворената тераса има да се довършват неща. Това ще стане съвсем скоро. Трябва да се сложат едни капаци, които ги имаме. Просто трябва да се сложат, за да не се вижда пяната и да се оплътни съвсем. Но и това ще стане. Просто много, много работа. Много неща. Аз отново съм като какадо в главата, обаче да, съсипахме се от работа. Ама то, надявам се, че се вижда. Майсторите ни бяха страхотни. Ето сега обръщам тук пътеката. Тук преди имаше градинка. Виждали сте я? Може би, ако намеря снимка, ще ви покажа как беше. Махнахме я, за да разширим пътеката, защото старата беше много тясна. Тази градинка тук, Краш сея или лежеше в нея, или изкопаваше каквото насадим. И обичайната градина, между другото, пиперът е насаден, чушките. Имаме още, ето така, тук има още 3 корена. Те всъщност са 2, 4, 6 корена, чери домати. И нещо, което взехме да експериментираме. Ето тук, което малко е припаднало, но ще ги полея. Това, ето там, където виждате, са пътладжани. Обаче трябва да ги полееме. И след малко, като приключим смиенето горе, ще ги полеем. Отново влизам в градината, за да ви покажа, ама съжалявам, гордо си ми е. Какво да направя? Ето ги марулките как върват. Копъра ето там. Я да видим тук какво се крие. Репички. Уха, я вижте тази. В смисъл, доста... Чакайте, че аз не съм си ги виждала, честно да ви кажа. Доста големи изглеждат. Добре, тук морковите са тръгнали. И картофите. Картофите дано да стане, не знам. Много... Те са ми най-така любопитни, както и айсберга ето там. Първо си помислих, че са марули. И извънах на Тони да я питам, Мате, ти случайно да си ми дала марули вместо айсберг. Обаче, после влязох да видя в интернет как расте айсберга. И искам да ви кажа, че айсберга расте точно като марула и в някакъв момент започва в средата да завива самата глава. Примерно, така да го наречем. Става като зелка. И ми е супер интересно, обаче върви много добре и ако се получат нещата, казвам ви, до година ще съдя отново. Добре, продължавам, исках да видя ягодите. Краставичките, имаме една фира. Няма да ви показвам, но да, имаме една фира. Те краставиците тук при нас нещо не виреят много добре. Не знам защо. Нещо не се справяме. Насадили сме
Ето я едната тиквичка. Тук имаме чубрица. Трябва да внимавам. И ето ги моите звезди. Ягодите. Показах ви градината. Показах ви докъде стигнахме горе. Не знам дали днес ще успеем да сгубиме шатрата. Не съм сигурна на момчетата на какво мнение са. Дали сега ще се захванат. Часът е 7:30, ама ще видиме. И ако решат, как огреснато зад мен, разбира се, ще ви покажа. Така че ще ви държа в течение какво се случва. Там. Продължайте да гледате. Има доста неща да ви показваме. Приятели, прибрахме се вече вкъщи от вилата. Момчетата са на фризьор, а пък аз минах да напазарувам и минах през Пепко, защото трябваше да взимам подаръчни пликчета. В неделя сме на кръщене на моят племенник и да, трябваше да свърши някакви неща. Минах през Lidl да напазарувам, но сега ще ви покажа какво си купих за вкъщи. Сега ще ви позиционирам и ще ви покажа. Така, плика е до мен, започвам да ви показвам. Почти нищо интересно няма. Взела съм един ето такъв плик и още един за моята племеница. Сега това съм го взела от Lidl за Еми. И нещо и за мен си взех. Искам, четеше ми се някакво криминале. Тази ми се видя интересна, така че обещава ще изглежда. Ето първото интересно нещо, което просто не му устоях. Ето това. Супер сладко е. Струваше 15 лева. Малко множко ми се видя като цена, обаче не можах. Много ми хареса просто. Мисли го, сигурно седях около 5 минути при него. Взех на Еми 2 тениски. Ето ги, едната. 4 лева беше тази. И ето тази беше 4 лева. Взех си един ето такъв сет с шишенца, главно заради пулверизатора, но много пъти, когато сме пътували, тези шишенца са ме спасявали. Особено ако е някакво по-кратко разстояние, съм си слагала примерно душ гел, крем за измиване и са ми вършили чудесна работа. Цената им е 2,50. Така че много добра работа ми вършат. Взех нещо за себе си, просто много ми хареса. Така взех си нещо на мен. Ето тази риза. Е така, с дънки, бели гуменки за ежедневието, по-така casual. Да използваме чужда дума. Също така си взех ето този сет от обици и ако щете вярвайте, главно заради ето тази, която се слага на мидата на ухото отгоре. Ей така. Ей така, някъде. Оп. Не съм си слагала до сега, но ще го проучиме как седи номера. Така, едни ето такива струваха 2,50. Батерии, защото в нас винаги има нужда. Едни плувки на Еми струваха 6 лева, обаче са супер свежи. Той вече има едни, но знаете, с дете на море, като излезе от водата и е мокро, трябва да го преоблечете, за да не седи мокро. Последните две неща си ги взех, защото ако ме следите в Инстаграм, то се вижда и зад мен, пия шейкове, отскоро започнах да пия мака, започнах да пия и повече протеин, тиквен протеин съм си взела към този момент. И понеже ги използвам всяка сутрин, реших, че ще ми е по-удобно да са някъде близо и на удобно място. И си взех ето тези буркани. Цената им е 8 лева. И толкова много ми харесаха, че въобще не съм се чудила за тях. Имат уплътнител, което значи, че няма да увлажняват това, което е вътре. И май с тези две неща приключваме с покупките от Пепко. Косата ми е отвратителна. В момента къпала съм я не вчера, онзи ден. Не е мазна, обаче
олиото, което използвам с коприва и репей, сподели го в Инстаграм. Много ми омекотява косата. Моята по принцип си е мека, тънка и я сплесква и я прави на нищо. И направо не мога да я понасям. Между другото, ето тук, където е моята коса, вижте, това е естествено накъдрена. И имам надежда, че нещата ще се оправят. Скоро ще ходим да изрязваме тази горната част. Утре ще се матирам, за да не е такова жълто за неделя. Имам такъв шампуан, който върши супер работа. Аз съм го купила от моята фризьорка, професионален е и прави нещата. Супер! Та идеята ми е, че нещата върват добре. Косата ми почти спря да пада и имам надежда. Но процедурите продължават, въобще не се спираме. Маски, масла, чайове и какво ли още не, витамини. Да, процесът за възстановяването на косата ми тече. Даже ето тук отгоре, това всичкото е нова коса. Ето тук отстрани, то сега не знам дали ще мога да го хвана, но имаме такива малки, които също отдолу има нова коса. Да, но изисква време, търпение и... Да, добре. Започвам аз да си оправям багажа. Броколи. Много обичам броколи. Това ако майка ми ме гледа, сега от другата страна ще... Въобще не обича броколи, но аз много обичам. Та стягам се да оправям. Днес е петък и сядам да работя, защото имам да свърша няколко неща. И да, ще се видим малко по-късно.